Този уикенд хората от Панагюрище отново ще отидат до урните, за да си изберат кмет. Това се случи след като Върховният административен съд отмени резултата на последните местни избори. Над преварата ще видим избрания на последния вод Желязко Гагов. Той е тук заедно с Петю Новаков. Здравейте! Здравейте! Сега, нека първо да кажем, че вие сте подкрепени от много политически формации, които водят битка с статуквото до сега. Нали така? До края на 2023 година, което беше. Но преди още да седнете, започнаха въпросите. Защо се стигна до тук отново да се отивате на избори? Първо, добър вечер на вас и на вашите зрители. Всъщност, има касация на изборите, защото можеха и искаха да го направят, да касират изборите и да отнемат свободната воля на хората на най-свободолюбивия край Панагюрище. Вие хубаво казвате, обаче при броенето на бюлетините, доколкото разбирам, отново се е потвърдил резултата и той е във ваша полза. И за това, вероятно, хората някак си се питат и търсят логика в това, защо отново ще отидете, но така или иначе Върховният административен съд е казал, че трябва да се ходи и ще се ходи. Това е ясно. Готов ли сте обаче за битка? Точно така. Решенията на Върховния административен съд не подлежат на обжалване. А иначе наистина в диспозитива на решението имаше пълно съответствие и категорично заявена разлика в моя полза по време на изборите и първия тур, и на балотажа, който всъщност беше оспорван. А иначе за готовност има една самурайска поговорка, тъй като се занимавам и с източни бойни изкуства, която казва: ако паднеш 7 пъти, трябва да си справиш 8. Това те прави по-силен и по-психически устойчив, което е важно в една битка. Не само. Това до известна степен представи и аз разбрах, че имам подкрепата на много хора. Напоследък се срещам наистина с хората от селата, с хората на града. Стискам хиляди десници и това, което усещам, е наистина подкрепа и единомислие към новия принцип и новия метод, който ние въведохме за управление в община Панагюрище. Сега, нека да кажем, че когато сте бил отстранен, вие сте посочил кой да ви замества. И какво се случи? Успяхте ли да покажете на практика това, което обещавахте, че ще има нов модел в местната власт на управление? Това, което се случи всъщност за 3 месеца, за краткия период, в който бях общински кмет, постигнахме няколко основни параметри, с които сме горди. Ние успяхме да постигнем проекти, които да бъдат финансирани от държавния бюджет в размер на 30 милиона лева. Успяхме да вдигнем средствата, бюджетите на селата повече от 3 пъти. Дадохме повече от 2 пъти средства за развитие на спортните клубове, както и завишихме средствата за култура, за читалищата с 60%. И обърнете внимание, без това да наруши финансовата стабилност на общината. Но това, с което съм най-много горд и екипа, който застана до мен, е, че отворихме вратите на общината. Да не искате да кажете, че преди това хората не са имали Аз предлагам Печо да каже негово мнение. Да, благодаря и аз за трибуната, която дадена. Ние сме като във втория сериал. Втора серия сме при вас. Благодаря и за трибуната, която ни дадохте отново и повярвахте в нас, както аз съм повярвал на този човек до мен, господин Гагов. Ами вие си спечелихте и даже и вас казват, че сте го спечелили този двубой, на който сте били. Да, и аз като представител на Има такъв народ, и не само като представител на партия, ами като личност, като човек, като панагюрец, съм вярвал на този човек. А с мен са и още много партии, нали, да не ги изброявам всичките партии, да не звучи. Това е интересно, че всички срещу статуквото. Срещу статуквото. Наистина не може да не отбележим и какво е направил и предишния кмет. Ама не е само да си направиш къщичката и да стигнеш до някъде. Трябва иновации. Катя, нали така може да ти говоря? Да, разбира се. Трябва иновации. А моделът на управление, който трябва да бъде за всички общини по принцип, седи ето отляво на мене. Един независим човек, подкрепен от много хора, от много партии. Защото един ден, ако
от някоя дадена партия кмета, пък правителството е от друга партия, това означава ли, че няма да дадем пари на тази община? Ами, до преди няколко години, може би доскоро това означаваше, ако не и сега дори, това означаваше. И се надявам, всички се надяват, включително и вие, хората, които живеят там, това да се промени, без значение кой от коя партия. Нали, да, трябва точно да има това. Градивни каузи. Я ми кажете, има ли каузи? Защото много трудно днес в това разделение на обществото е да си говорим за каузи, които ни обединяват. Има ли такива в вашия регион? Особено в община Панагюрище има страхотни каузи, но да се върна за темата за разделението. По време на моето кметуване, всъщност аз констатирах криза на духа. В този смисъл, че всеки има своя малък личен свят, пък си го и заключва с така дебели врати. И има едно разделение на бедни, на богати, на българи, на цигани, на работещи в различните фирми, които са в общината. И като че ли хората имаме качеството да се сравняваме много. А пък българите направо се и завиждаме. И нещото, което може да ни накара не да гледаме един срещу друг, а да гледаме в една посока, са именно тези каузи. В община Панагюрище особено силно е мястото на реализация на тези, наскоро ми преведоха какво значи кауза. Кауза значи свято дело. Наистина трябва да повярваме, че да, всеки има своята лична история, но всички сме част от голямата биография на Панагюрище, от голямата история дори на България. Все пак сме в Панагюрище. И това, което е така, моята идея, и ще дам няколко примера, е да търсим и работим изключително за такива свети дела. Едно от тях е тази година, ще честваме 75 години от откриването на Панагюрското златно съкровище. Ама вие може да се превърнете с това в център на важни събития за страната ни като цяло. С това, което ми казвате. Това е и нашето намерение. Само след 2 години ще честваме 150 годишнината от Априлското въстание. За 100 годишнината от Априлското въстание наистина целият роден край е бил ангажиран с конкретни действия и плана е започнал да бъде изпълняван 7 години преди самото честване. Това, което направихме е всъщност един диалог с хората, как по най-добрия начин да празнуваме и да се обединяваме. И до мен застана една организация от млади хора, млади момичета и момчета, които даваха страхотни идеи. Една от тях беше да честваме 3 март в Панагюрище по различен начин. Те имаха предложението да се изкачват, да се съревновават млади и стари по стълбите на мемориалния комплекс Априлци и накрая да има награда за спомен от Панагюрище. И едно от момчетата каза: и нека отстрани да има българския флаг. Това нещо ме хвана за гърлото и така ме вдъхнови, че Панагюрище на 3 март имаше най-големия национален флаг. И не само това, решихме да се облечем в народни носии и трябваше да видите вълнението на хората, когато наистина тази река от национална гордост, от националния ни флаг, минаваше през улиците на града. И се заличи разликата между богати и бедни, точно. между нямаше роми, никакво между значение, да, кой какъв е. Всеки искаше да докосне флага. И помагаше в носенето. Извинявай, че те прекъсвам. Да, включвайте се. Желязко. Той, малко е скромен наистина, но това нещо, което направих и тези млади хора, дори подкрепени от всички панагюрци, наистина аз видях хора, които се вълнуват, които плачат. Нали? Докоснахме много хора в сърцата. Наистина трябва да се обединим. Просто наистина трябва да се обединим, а не да се делим. Обединение като кауза. Да. Знаете ли, тогава, когато носихме флага към мемориалния комплекс и ние го положихме там, където наистина се е ковала свободата на България, Манево, Бърдо, където са били реалните бойни действия между въстаниците и Османска империя. 148 години преди днешния ден тези луди хора, земята е попита с тяхната кръв и ние положихме там най-голямото българско знаме. И тогава всъщност се почувствах щастлив, че съм българин, почувствах се горд, че съм българин, но знаете ли защо? Не
заради това, че имахме най-големия байрак, не заради това, че имахме най-шумния тъпън или пък, че бяхме облечени в народни носии. Бях гор, че сме българи, защото бяхме заедно. Вие наистина много се вълнувате, когато говорите. Виждам и вас, че много сте вдъхновени. Горд съм. Горд съм още от първия ден в встъпването му в длъжност. Какво се промени? Промени се. Чувам, че върволица от хора е можела вече да влиза първата седмица, който той записа час, нали, петък беше, ако не се лъжа, имаше върволица от хора, които да се срещат с кмета. По-рано, и да си казват болешките. Наистина, със сърце на душата това не се случваше в нашата община. Не можеше да се стигне до кмета. Не искам, нали, неговия опонент да го обида, но той се беше превърнал, не допускаше хора до себе си. Много рядко допускаше хора до себе си и беше малко феодално управлението. Обединение, контакти. Между другото, вие, доколкото знам, имате доста предприятия. Там, може би, безработицата е по-ниска в сравнение с други населени места. Така ли е? Абсолютно. Имаме едни от най-големите предприятия, които са определящи за различни видове индустрия. Имаме Стереомедет, една от най-големите минни компании. Имаме двете най-големи оптични предприятия. Имаме страхотно предприятие за производство на пластмаса, на полимери. Както се казва, не сте бедна община, която едва да си плаща тока и парното. Абсолютно. И може да погледнете и към точно за тези каузи, за които вие говорите. Към бъдещето на града и иновациите за нашия град. Не само града. Това ли е другото, за което си мечтаете? Да изглеждате по-модерни, отколкото до сега. Да, всъщност идеята е тези мечти да се чува гласа на хората и да превърнем заедно мястото, в което живеем, родния си дом, като нашия по-добър общ дом, е да имаме комуникацията с млади, стари, с представители на бизнеса, на различните културни институции, организации, защото идеите всъщност са при тях. Проблемите са при тях. Предложенията са при тях. Затова още от първия ден, в който стъпих в длъжност, отворихме по-модерно в социалните мрежи група "Кажи на кмета", в която общинската администрация директно започваше да работи по конкретни проекти. Ще дам един пример за една ограда на спортна площадка, която е неглижирана 3 години, въпреки че имаше сигнали. Хората я снимаха и само след един месец трябваше ни време да закупим паната. Вече децата имат безопасна среда, в която да спортуват и да играят. Това е много важно, защото вие сте отворил и как да кажа, и с новите технологии сте направил възможно всеки да има достъп до вас. В момента го надграждаме с една идея за апликация в телефоните, в която наистина в реално време съвсем удобно. Да се изпращат така, както сигналите. Си ходят хората, така да снимат и да пращат. И нали то не така? само до кмета, а автоматично тази информация, този сигнал, това предложение ще бъде адресирано към съответния служител в общинска администрация, така че да скъсим веригата, да махнем субективните фактори и да работим конкретно по проблемите на хората. Защото и да ги чувате. Няма малък проблем. Така е. Всеки когато един проблем има проблем човек, за него важен. Е основен и важен. Кажете ми две неща. Мислите ли, че хората ще излязат да гласуват след толкова избори и притеснявате ли се от купен вод? В срещите с хората, наистина напоследък срещам много хора. Усещам подкрепа, усещам готовност на жителите на общината да гласуват, въпреки че аз лично не бих искал да им го причина след поредица от избори за Европейски парламент, за парламент. Но... И на вас, предполагам, не ви е приятно няколко пъти да ходите на избори. Но така за съжаление... Иначе ситуацията е такава. Да, но... Въпросът е да ги мотивирате. Това е важното. Да ги мотивирате да отидат до урните. Ще ви кажа нещо. В Панагюрище, където свободата е свещена дума, се усеща едно чувство на страх. Не е логично, наистина и рационално. Все пак Панагюрище, когато напишеш думички в Google, Панагюрище равно на свобода.
И хората са... Аз също усещах, че изборите ще бъдат касирани. Имах вътрешно усещане. И въпреки това, аз и хората се обидиха от това отношение. И те така се обидиха, че аз усещам, че са ядосани. И това, може би, ще ги накара да отидат до урните и да... съм, че... Да ги мотивира. Това ще ги мотивира. Никой не може да открадне свободната воля на хората на община Панагюрище и се надявам тази неделя те да го докажат. Много хубаво, че го казвате, но притеснявате ли се от купен вот? Има ли сигнали такива? Предполагам, че на местна почва може би достигат до вас информация, ако има такава. Комуникираме с полицията, както и така предвиждаме активисти, които са както и застъпници, така и наблюдатели от неправителствени организации, които за първи път ще бъдат в процеса на изборите и ще присъстват и ще наблюдават, да предпазят обществото в Панагюрище от схемите с купените гласове. Трябва да ги призовете, да, кажете. Тези избори беха толкова честни, толкова истински, защото ние след преброяване отново на гласовете и отново се оказа, че няма 28 гласа, 28 гласа. Разбирате ли? И те извадиха игла от купа с едно. Да, игла от купа с едно само и само, за да може да касираме изборите. Защото нашата община, в крайна сметка, наистина, както каза господин Гагов, е богата община. И най-вероятно апетитите са доста по-големи към нашата община. И за това ще помоля всички хора, подкрепете този човек до мен. Ще помоля и младите хора. Моля ви, гласувайте за това, защото това е бъдещето, вашето бъдеще за Панагюрище, в крайна сметка. Родителите, това е бъдещето за вашите деца. Една детска градина, аз чист пример, не исках да се хваля, но детската градина, входа, който седеше така с години минават, нали, имам чувство това 20 години, намира се до мен. Всеки ден по тази вход минават дечица, включително и моето дете. Трябваше да помолим, веднага изпратихме снимки, общината дойде и я ремонтира. Нали? Малко звучи като реклама, но това нас не интересува родителите. Аз го казвам, да, защото малките камънчета, нали знаете, преобръщат каруцата. Вас не ви интересува дали сте направили хубав блок или някакъв ритейл парк. Вас ви интересува да оправят пред вас пътя, нали, дупките, нещо, което е свързано с вас. За това. Всеки човек си върти в неговата микровселена и затова някои неща трябва да се обръщат внимание, както казва. Всеки сигнал, подаден към общината, вече се обработва. Това е най-хубавото нещо. А по-рано просто нямаше такова нещо. Хората не можеха да се свързват с общината в крайна сметка. След това, което чувате, последни думи, трудно се ще ви бъде след всички тези неща, аз се радвам, че има такива взискателни граждани в общината, защото да бъдеш взискателен, всъщност изгражда една общност, която основната идея и цел е да живеем по-добре, по-подредено, в един по-чист и уреден град. А задачата на общината, а и аз така във функцията кмет, разбирам, че всъщност да си кмет не е да си началник на хората, да заплашваш, да държиш тон по телефона, а всъщност да бъдеш техен служител. Благодаря ви за това участие и ви желая късмет в неделя.